Жестоко насилие над момиче в Пловдив. От предоставените до медията ни клипове става ясно, че те са на различни локации в града. Насилниците са момче и момиче, а жертвата една и съща. На едното се вижда как в двора на училище Симеон Боливар в Изгрев, момиче на име Маринела нанася жесток побой върху своя съученичка. Тя започва физическата саморазправа с думите «Слушай, мърло», след което скубе косата на другото момиче и нанася няколко удара в областта на корема с крак. Отстрани се чуват думите «Майя, спри, Майя, не», а момчето снимат с телефони и коментират «Щупи и корема». След последния удар нападателката приключва с думите «Малко ти е». До медията ни читателят изпрати и друг клип, на който се вижда раните на пострадалата. Над устата й има сериозна рана, а вероятно не само там. Другият клип е сниман в подлез на квартал Тракия. На него насилникът се предполага, че е момче. Изведнъж той я удря и тя пада на земята. Девойката го пита «Какъв ти е проблема?», а той «Ей, сега ще видиш». Влаче момичето, нанася още няколко удара, след което следват шамари, а накрая все сила забива главата и в земята. Отстрани всички се смеят и никой не реагира на бруталното насилие върху девойката. Моля, нека бъдат публикувани и да се даде гласност, защото това е бъдещото поколение, апелира читателят.